поста Инстаграм. Вече пътуваме към Пловдив с тези пичове. Днеска по-късно почнах, но нямах батерия. Така че деня почва от тук и предстоят само интересни неща. Да. Няма шанс, не съм не шанс. Ехо. Мина Кантара и съм в категорията до 180 см, като ме изкараха висок 175.6 и тежах 79.75, като сутринта бях 80 кг точно. Аз спрях водата в 3 часа и не бях ял от 2. Сега хапнах малко пилешко, благодарение. Ей, той е печей там. И 2 салати по 200 грама. Някакви зеленчуци. И сега ще хапна тая протеинова вафла, да се направя поне протеина днес. И да видим утре какво ще е. Днеска съм доста мек. Между другото, тази година конкуренцията е доста голяма. Има голям брой участници, както в до 1,75, така и до 1,80 категорията класически културизъм. Чудо ще е. Надявам се утре след хранене да влязат въглехидратите, мазнините, солта и всичко да ми дойде на помощ и да изляза в най-добрата си форма, пък каквото стане. От сега искам да благодаря на всички, които поради една или друга причина ще дойдат в Пловдив и искат да ме подкрепят. Искам да се представя достойно и така.